Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играме GTA 5 онлайн и продължаваме с мисиите. Така, мисията се казва Where's... какво? Добре, няма прочетох, няма значение. Ето я, Where Credits Due. Така, качвам се в зенторното, с мен е Спиди, както виждате и... Така. Той сега каква кола ще вземе, не знам, чайте, сега ще го изчакам. Ух, хубаво, че е свето, найс. Трябва да отидеме... до Зион. Къде се намира това, я да видим. Каквото и да е това, о май гад, това е далеч. Чете да го маркирам. Не, не е толкова далеч, право напред е. Але, мале, е затова мразя зенторното. Но лети. И от тука сега. Гледаш едно. За жалост, не ти беше писано да живееш. Аре брат! Добре, тръгни ти. Взех си армър, така че... няма да ме е страх да ме стрелят. О-о-о-о-о-о! Занасям! Да видим какво ще трябва да правим. Не гледах картата. Между другото не съм го включил на хард, защото не искам да фейлвам, защото ще стане нещо без диска или другия човек без диска нещо ще направи. То спич не го видях с мотора, за малко го бях унищожил и него. Добре, почти сме там. Много малко остана. Остава, бе. Нищо тъкно, той ще ни настигне. Не, това е право напред. First person driving. Чата, че си лигавия и... Hello, hello. Охо. Коя двете коли обаче? Не мога да преценя. Така, чайте да изчакам и другия пич. Какво направи той? Как умря? What the fuck? Ще действам сам. Нещо маска няма ли си слагам? Търъм, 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 търъм. Уй май гаш, уй май гаш, уй май гаш. Много, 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 много хора. Много хора. Много чудо. Lose the cops, дове. А те спичове нищо няма да ми направят. Той единствено полицията ми е проблем сега. И от нея се отърва бързо. Предполагам. Оф, къде се дянах? Фак. Патрулки шибани. Лемале, това го няма никъде другаде освен тука. Канала, газ до дъпка. Добре, не ме видяха, супер. Мале, за една розова таратайка ще ме убият. Баси куките лоши. Не ме виждате. О-о, тук ми спира пътя изведнъж. А, не ми се вяра да се сляза чак долу. Просто ще застана и тука и ще си крутувам. Иначе колата, добре, супер. Колата не е чак толкова зле. Но да и толкова добре да е. Ами сега те са, а това не е стълби, добре. Опа, леко ставих боя по стената. Не ме съдете! Ето тука ще се качиме на магистралата. Влизаме в движението! И това място, дето трябва да оставяме някъде нататъка. Естествено, мен ще ме прекара по най-шибания път. Аз можех и от другата страна на магистралата да мина. Имам предвид от другата страна на канала да пресека просто. Но там някъде по-напряко, но... какво да се прави? Не е толкова далеч, няма и една миля, бързо ще стигнем. Като гледаме и право напред. Ехе, чакай, не минавай на зелено. Аз съм с предимство. Аз винаги съм с предимство. Така да ми сега, какви кити ще ми даде за тая делавера. Леле, ако колата доживе до тогава, аз леко я надрах.
леко и прозорците и леко всичко изчупих. Другия пич къде отиде? А той е там. What the fuck? Пак ме подгони полиция, защо? Бате Лестер, нещо не може да помогнеш. Аз просто минах пред полицията и те видяха тъпата кола. Ремонт фонд от леватка. А така, май френд. Нищо и няма, пак ще се продаде. Бум, бич. Давайте кинтите. Колко ще ми дадат? Well done. Да бе, харесва го. Точно. А сега колко кинти ще ми дадеш, брат? Колко, колко? Я да видиме. Колко? Надявам се на 10 000. Е, 8300 не е толкова зле. Добре хора, сега ще се върнем след мъничко да започваме и другата мисия. И така започваме с втората мисия, Wet Workers. Както виждате обаче, тя е за 4 човека. Сега да видим какво трябва да направим. Така както видях от снимката, трябва да ходим чак до нова селото или градчето, не знам какво е точно, но е доста далеч до нова езерото. Така че, игра, плиз. Я да има карта. Трябва да откраднем някаква лодка и what the fuck? Имаме 5 мили до там, добре. Аз да бях отишъл преди клипа, по-скоро, да. Преди като цяло клипа до там. И да бях почнал, ама откъде разнам, че чак там трябва да ходя, what the fuck? Тези хора са ненормални. Добре, добре, ние ще отидеме. Но това ще да е малко време, затова хора ще включа клипа на бърз кадър, за да не чакате. А през това време ще пусна нещо музика или каквото и да било. Така както виждате, реших да направя най-лесното, именно да изрежа клипа. А сега е време да започваме битката. Така. Rest in peace, bitches, rest in peace. Брат, отвори вратата и го спаси. Оу май гад. Тия са много. Тук това гори, дето го запалих. Добре, добре. Само че не е много добре, защото паднах точно на бойното поле. Останаха ли още? Не. Бързо да крадем лодката. Ей, монстър, щеше да ме сгазиш, брат. Аз ще карам, аз ще карам. Хе-хе-хе-хе. Качайте се. А сега трябва да я закарам до тука. Оке-доке. Ей, не бе! Брат, стига, аз ще карам. Ей, добре, карайте ви, айде. Така, те тръгнаха, аз явно ще бъда по земя, какво да се прави? Оле мале, това не мога да се управлява тук, ужас, ужас. По черния път е мя, по черния път ще минаваме. Нещо, че колата ми едва ми ще върви по него и много ще дрифта, трябва да бъда много, много внимателен. Така, да видим, кой ще изпревари едно състезание? О-оу, не. Газ, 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 газ. Охо, те там ще имат и проблеми. Добре. Аз по черния път ще ми хареса. Също трябва да ми хареса, но... Да видим кой ще изпревари. Охо, фак. Обърка копчето. Не, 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 не. Обърка копчето. Хора. Стига да е. Оф, еба си. Да, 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 да. Аз тук не мога да карам много бързо. Страх ме да не изхвърча. Фак. Фак. Абе, те ги гонят с коли, бе. Добре, сега ще помогна. Така.
Не! Добре. Не, ужас. Аз много се забавя, за жалост. Няма да успея да дойда на време. Май. Те ще минат преди мен. Поне не виждам шанс да ги настигна. Много по-лесно име. Аз по този път, гледайте какво прави колата, аз не мога да дам газ, то обръща се. Ай, той вече няма... А, ето ги бе, тука са. Бре, пичове, спрете. Пак не мога да ги оцеля. А! Ей сега. Дабл кил с един хит, супер! О, не! А, добре. Спрях се. Take out the lost. Идвам! Майко, те са много. Те пичове са много. One rip. Още един рип. О, тия иска да ме факат. Хора, тия иска да ме факат. Това не ми харесва. Ти сте вие педота, бе. Добре. GG, малко ме направиха бен на кайма, но какво да се прави? Минахме мисията, да видим сега колко кинти на мен ще раде. Надявам се да получа доста. Еми, над 16 000, а над 15 000, така че добре е. Доста повече от предната мисия, 14 кила, добре, добро представяне. Хора, това ще бъде всичко за това видео, надявам се да ви харесало. Ако е така, харесате, усетите ви коментар и заборите за моя канал, за да мислите всеки ден. Буричак с мен, ще си умеси клип. Чао! People say football never changes. EA Sports. It's in the game. We see it differently. Football has changed.